Здравейте, тук съм със Светлана, която е много голяма чест за мен да стои на това прекрасно диванче с мен. Тя е басистката на Моби, ако някой не знае. Искам да те попитам, първо да ти кажа добре дошла и да те попитам как се чувстваш в това, че ще изпълняваш, ще бъдеш изпълнител на тази голяма хубава сцена, която е отвън. И най-вече, че ти си била тук като фен, има ли по-различна емоция? О, да, естествено, като свириш винаги за мен, като професионален музикант, е много по-добре да свира на концерт. Какво друго ще да кажа? Сцените, те са големи сцени навсякъде, обаче тази за мен естествено е по-специално, тъй като е в България и не сме свирили за сега в България с Моби. Ще бъде пръв път. Очаква ни голямо шоу, аз съм сигурен на това. Какво ти каза Моби на път за София, за Бургас? Говорихме малко за... Понеже аз имам апартамент малко в Созопол и аз съм показала по прозореца горе-долу, къде преди да се приземиме. И говорихме за там, нали, за разкопките, които се правиха напоследък, за това, че България има... мисля, че трета на брой по исторически разкопки след Италия и Гърция. За такива неща си говорим, нищо особено рок-н-рол. Другото нещо, той ми показа един вестник преди няколко седмици, който имаше статия за подхъпното българско правителство и за мутрите. Беше ли го интересно? Беше много интересно. Попитаме дали ги знам кои са тези хора, защото ставаше въпрос за някакви мафиоти. Аз казах, че аз не, обаче съм сигурна, че семейството ми знаят за кой става въпрос. Много интересна информация, много ти благодаря. И последният въпрос към теб е: защо няма повече прославени български изпълнители в чужбина? Не знам как да говоря на този въпрос. В смисъл, мисля, че вратата е отворена за всички. Няма значение къде е човек, просто много хора искат да минат през тази врата. Трябва много да се буташ. Надяваме се, че все повече и повече български изпълнители ще излизат в чужбина и ще стават толкова готини като Светлана. Много ти благодаря. Оля, приятно ми беше. За мен беше удоволствие.